Pavo. Život je perfektan, napravo. Ne, majko. Prosto ne vem, da mi. Ti je tako ali vatko, pa si je bal majk. Ale je u Harikena, sa švieba Mike. Vidím, že človeka tyčo. Tyčo, tyčo. Praj. Čau.
Тома Уесъл също. Бахомет. Дамба. Мисля, ще има мял бал. Тя реклами с тия кой се насраха, Ботко. Повече и кото ти сяде. Ихи, 8 зле, брат. Браво, най-дай. Брат, как да стана, бе? То много шибан добър, бе. А, Томко. Здрасти. На си не скрещаю. О, да. Ходех аз. Играхме до 4 часа със Стоян. Играхме до 4 със Стоян, викам. Къде си легнах първи, бе, човек? Ти си легна първи. Мале, също Хари Магуари, бе, това не е добре. Ти си легна първи и ние със Стоян решихме в 2:30 да играме Rocket League. И в 4 без нещо аз, Ники и Стоян си легнахме. По едно и също време. Тонка прави Хари Кейн. Ма направил. Що?
Harry Kane'e ne oldu bu? Harry Maguire sor. Kane hep oldu bak. Остава Хари Магуар с глава да ми вкара, Ватко. Давай, давай. Бата ти беше с мен, аз не съм такъл, но и пича си подава главата като проститутка. В тъпата игра. Ебах му майката, то Халанд, батко. Топаш махи от тебе. Бати пас. Какво се случва?
Ай, стига бе, то ма горе, бах ти дебелака, не мога мина през него. Цигани на щастие. Лърн how to play. Learn. Да, Learn. HOW. Да, Learn. Learn. Така се пише, няма как да няма такава дума. Аре, стига бе, бате, бе, днеска ще влезе ли та топка? Бах му майката, бах ти чуд. Аре, хари. Не там бе, умен. Се ба майка. Айде, бате, къв съм зле, къв съм зле, къв съм зле, много съм зле. Чай, браве. То ставаше да ме чипшотна от там, бате. Браво, бе. Браво, Хари. Давай, Хари. Тичкай, майко. Браво, бе. Хари, това е моето момче. Майко! Хариген е бист. Маратони.
for the very next day. Эх, Маначи. Педагос, чибам. Wat fazla sağ ol da. Ага, Хари, давай. Тичай. Майко. Четыре найс. То аз видео нямах, уже не шах да остана пък. Принципно е рядко, да. S7.